съм Митко. Здравей, YouTube, това съм аз, Фуникьор. И продължаваме с Survivor. Чекай, избяга. Къде сте? Митко. Ще има съвърли. Всичко. И просто сега, нали, ще снимам с бандиками само 10 минутки и ще ми изтече времето, зато и спрях епизода и го направих нов сега, правя сега новия. Не дей килостата! Не дей килостата! И сега се отдалечаваме. О, супер! Какъв баня! Къща! Приготви си мече, отиваме да я грифаме. И ще кача първо. Не, ще си кача нормално епизод, я просто сега правя втория. До третия, това е трети епизод. Учиме Survivor. Ганче, изчакаме двамата да влезем, искаш? Аз съм като нинджа, Това къща, кое е направо, ще се обя. Петеле? Кое това е? Чакай, мало, искам да видя съм. Скажи тук нещо. Аз чупам, ама се върна да ноти. Че малко, виж, погледни ма. Няма такава команда. Иска да сложа камъка на главата, идваш? Вие дърво. Кой ме е тръгнато? Хайде. Искаш ли цвете хубаво като маргаритка? Денис, Да. искаш ли диамант? На. Не искам. Как горичка. Ей, тук почвам да копаме дърво. Стоя. И еба, дървета тук. Това ще приключваме. Аз викам и сега да спирам на екран този сервер и вече да кача двата клипа и боле ще мисля да правя. Аз защото правя вече ми това не е третия клип. Сега правя втория клип от днеска. Днеска съм почвал. И сега да ми приключи, пък не искам да правя нещо извън ефира в този сервер, защото съм нали Survivor. И така. И викаме сега да приключвам с този сервер. Не да приключвам вече игра в този сервер, вече някакъв друг път да влезам, защото искам да снимам. Защото като влизам в този сервер, аз трябва да снимам, защото... Аз трябва да питам дали мога да направят ютубър. Така арпти. Че малко, май аз трябваше да питам дали мога да снимам. Май няма да питам, май. Ще питам после. Ти не знам защо трябва да питаме. Май, защото като правят нещо не се показва в ефир. И защото съм кум. Да, забрах. Едното няма да качи нещо. Бам. Натисни това най-долното, дето пише българското С, Т, Р, В и това с което вървиш. Какво натисна? Най-долното, дето пише българското С. Да, контрол и дето върви така засилвам. Да. Тук нещо сети, хващай меча. Замах да падна в лава. Лава? Да, замах да падна от собно. Не. Той там. Са потопиш ли вътре? Крава! Да му бия кой запаш. И там мала. Гевче. Ти колко дърво имаш? Аз заберам тук като от... Крава! Ти от мене ще бягаш. Бам! Сега като стане ще направя клипа 9 минути и викам да спираме. Може да дам един сервер, дет още се развивам, колко краса каза. Той този сервер се печели с, може така ми казах, с кандидатстване в YouTube. Само че едно момче ми го спечели. Защото ми се спечелвало и ми го даде и мислиш ли, искаш ли сега да влезеш в този сервер? Добре. Къде сте? Чакай. Ти къде си? Аз съм една лава дет тече. Здрасти! Сигурно даря. Не. Ти падна високо. Ябълка!
Кой иска IP-то на Лукокрава да казва? Махмуа лентата. Старо да е Лукокрафт. Сега ще приключвам. Сега. Като стане 9 минути. Тук да под мен няма, да ни цопна ба. Чакай. Не. Нинджа! Бум, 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 бум. Нинджа камчо. Му нарече така. Да, това не е истинското име. Ще му пука. Не, това че тъпото. Тъпотовика. Извън ефир ме наричат така. Или голямата уста. И тиган иска, не му наричах и тиган в час, бе. Да, има хора една от класа, дет барборка е ненормална. Горе замърчила. Да. Искам да говори и госпожата да изпраща най-гаде. Да бе, са на мен да пречи, така? Баси пича. От него заманю на мене да пречи. Ай, сектира. Не дей и аз сурово месо от кокошка, мая кювай. Трябва да го стои, защото като едиш много сурово и ще се отровиш. Значи как ако се отровиш от изгнило месо или от кокошка, как да не ти маха бучета? Пускаш мишката, пускаш клавиатурата, всичко пускаш си компа, да стоиш само на едно място. Без и мишката даже не е бара. Всичко пускай на едно място. Седите ли са? Пускаш компа, отдалечаш се въобще от компа, да не го бараш, да не бараш никакво копче. И той стои така неподвижно, и така стои неподвижно. Виж как стоя. Така стои неподвижно и така ми лаха бучета. Аз имам 8 такова черно дърво, стак е 13 такова нормално дърво. Ще забера още стак, но и сега ще свършваме. Кой ще влезем в Лукокрафт. Ей сега, той 7 минути и сега като стане 9 минути, аз ще приключвам. Аз съм стак и 8. Така е нормално. Да. Хора, се върнем, като заберем стак дърво. И пак сме тук. Забрахме почти стака. Нали. И сега ще приключваме, само да завърна стака. И още малко. Гласът се чува много усечен. Така ли? Да. Кула! Тук вече хора забране и това... Айде, чуй кай да покачаме клипа вече. Ела до мене. Чакай. Ето ма. За тебе. Аз съм нинджа. Чай. Да събере един стакари. 44. Оставяме още малко време и ще ми спесам чак клипа. Ела. Ще дам после другия сервер спокойно. Ела. Хайде, ела. Хайди, ела. Хайде, съм хуси. Хайди. Ела. Хайде, ела, бе. Къде си? Имам 2 стака вече. Аз имам 2 стака и 4. Ай. И хора, това бяхме ние... Не бе, аз съм до тебе, бе! Ама някъде ми изчезнал за това. За тебе! И това бяхме ние хора. Ние сме пипала. И бам! Чакай, спръста да те ударя за край. И това бяхме ние и